Здравейте всички, които ме гледат, аз съм Гочи БГ и сега ще играем на Hero Zero. Ето ми го моя герой, но просто от първи епизод не съм снимал, не знам що. И да, това е моят герой. На 10 ниво съм, 13 пълнички имам. Да ви покажа отбора, ето го. В отбора сме Байхумор, аз, Сплайн Геймър, Кинг Беги, т.е. Мастер Беги 1, Супер Борко, Товарач и Ивал Екимнев и Топич. Да, това е нашия отбор. Не е много развит. Няма болнички. Така, в този епизод какво ще правим? този епизод какво да правим? Ще снимам, ще увлечавам точките. Точките. Да, точките си едно. Така, бай хубаво се споменати. Това Беги да е лидер, той да е лидер и се сменят. Днес ще снимам. Днес в 22 часа снимам на битка. И утре естествено може и утре сигурно. Утре загубихме, утре взехме. Сега ще покажа. Тук още бях на 9 ниво. Абонирайте се, аз не съм снимал от 5 дни, имам 2 абоната интересно. Но, 3 абоната, но вече се започвам да снимам. Снимам на Hero Zero, на Minecraft, на CS, и други. На Far Cry може. В 22 часа, т.е. като е боя, ще бъде с музика, просто не е с музика, просто не знам що. Може па и друг направя, не, ще бъде с музика. И да, ще бъде с музика. И не знам. Може един бой. Няма да бъде, защото да работи. Просто не знам каква песен да сложа. Някой ден може сигурно ще направи гивой за интро. Това е Бояна и Гочи.
да сте готово. Аз не раз не го пропускам, защото вие не може да гледате. Значи, другата седмица в понеделник, вторник, сигурно 100% ще трябва да снимам. Би трябвало. Снимам, защото така. Да убих. Всичко бе на пълничка. Аз ще го купам. Това е само да ви купим на тебе. Те дори да сме поставят малко, умдрем си YouTube. То клип само 6 минути. Уй, много бърз бе. В събота и неделя се снимам. Дано. Абонирайте се за Байхумор, ще има линк в описанието. Абонирайте се за Байхумор, той има 20 няколко абоната. Айде, това ще за клипа, малко скучен, ама какво да се правим, друга път ще бъде по-голям, по-хубав, по-хубав. Да, по-хубав. И абонирайте се, дайте лайк нагоре. Абонирайте се за Байхумор. Ще има линк в описанието. И чао! Чао!